Здравейте! Преди около 200 години, казват преди около 200 и може би 7 години, един немски романтик Хайнрих фон Клайст написва текст за един вестник Кёнигсберг. Текстът се казва за това как мислите се раждат в процеса на говоренето. Не успял да я публикува тогава, нещо не се е харесало на тогашната редакция, но много по-късно, към края на 19 век, той вече е един от класиците на немската литература, публикува текста му и много хора като мен и до ден днешен много харесват този текст и го поддържат като основна идея. А коя е основната идея на Клайст? Ще се опитам да я формулирам, да я преформулирам, за да бъде съвсем ясна. Той казва така: ако нещо не ви е ясно, опитайте се да го обясните на някого. Дава много примери за това как големите оратори, политици, изобретатели обикновено не са били съвсем наясно какво искат да кажат, не са били наясно какво точно искат да измислят дори, но започвайки да правят нещо, са стигали до своята идея. Казвам го, може би, заради това, че не бях сигурен какво точно искам да ви кажа днес, може би като повечето други. Всъщност едно от нещата, които най-много съм харесвал като идея за представяне в TED, пак не успях да го реализирам, то беше да направя презентация на идеите, за които няма време да представя. Но така или иначе съм литератор, човек, който занимава с литература и поради тази причина трябва да кажа нещо много древно. Няма да кажа нищо по въпроса за това, че примерно книгите не горят и това е вярно, чисто технологично. Адски е смешно, обаче различните видове носители много бързо остаряват и трябва да ги пенсионираме, стават безсмислени и в един момент, примерно, дискетата, с която ти си свикнал, независимо от формата й, о, няма къде да се пусне. В един момент си купих лаптоп, а, няма OCD. OCD, то е адски древно нещо. Няма да се учудя, ако в рамките на близката година, година и нещо, флашките станат напълно безсмислени, няма къде да си я пъхна. Плашката. Докато тия странни неща, книгите, които се разлагат толкова лесно, някакси пък и лесно се възпроизвеждат. Вярно, сечем дървета. Е, на някои книги пише, че били не от дървета. Това не го вярвам, честно казано. Но при всички положения носителя вид на книга е много издръжлив. Древната идея, която искам обаче да ви споделя, не е свързана с това. Тя е свързана с красотата и шедьовъра. Може би първо да почнем с това. Съществуват ли някакви общи категории за всички хора, благодарение на които ние можем да кажем, че нещо е добро като художествено произведение? А защо не и като произведение на науката? Какви са критериите ние да оценим една снимка, една картина, едно литературно произведение като добро? Или, не дай си Боже, като шедьовър? Всеки от нас е наясно, дори без да знае в подробности традициите, че най-малкото съществуват две основни разбирания. Едното, което много дълги векове е било водещото, е, че все пак има нещо общо за всички хора, дълбоко вкоренено в човешкото съзнание, благодарение на което ние можем да оценим една творба като много велик. Другата представа е, че може би нещата са по-скоро ситуативни, зависят от контекста, в който се раждат и че може би в рамките на някакво време и на някакво място, което може да флуктуира, да се променя, да се разширява, мястото имам предвид, не времето, съответната творба минава за велика, ценна и прочие. Едната идея обикновено свързваме с Питагор. 100 на 100 сте чували името му във връзка с всякакви окултни представи. Много е моден със своите основни разбирания и до ден днешен в поп-културата е много активно присъстващ с идеите си, но не толкова с името си. Това, че съществуват някакви всеобщи неща в човек. Другия, като че ли древен мислител, който искам да спомена, е Епикур, който пък твърди, че идеята ни за красиво или за успешно в изкуството се базира върху насладата, която изпитваме. Тоест, поставя един акцент върху възприятието.
Кой от двамата е прав, е трудно да се каже, защото те, разбира се, не са се сблъскали на диспут, както се е случило с много други в наши дни, пък и може би те не са точно опозиция. Не са непременно противоположните идеи. Защото всъщност в наши дни, това, което аз определих като епикуровска идея, всъщност е много надскочило Епикур. Епикур все пак смята, че в насладата съществува също нещо общо споделимо. Докато в наши дни, особено в това, което се нарича изкуства и хуманитарни науки, и каквито в Нов Български университет имаме доста добре развити, властва по-скоро културния релативизъм. Тоест идеята, че изобщо няма нищо всеобщо, че всичко зависи от социалните, културните традиции, дори икономическите традиции на някакво място. Това е властващата идея и тя тревожи обаче всеки един, който се замисли за това. Аз съм сигурен, че и вие понякога сте се тревожили за това, дали една или друга творба, която вие харесвате, е харесвана от всички по света. Може би все пак съществува нещо, което е вродено в човека и което, което ни кара да споделяме. Дейвид Хюм е бил убеден в това, когато в 1757 година пише, че вкуса в основата си е общо човешко дело. Но все пак Хюм го прави това нещо в една епоха, когато все още не са открити всичките земи на света. Познава се Америка, но не се познават, примерно, уния, които обикновено наричаме най-типичните диваци, австралийските, новозеландските и други канибали. И не са били съвсем наясно, че съществуват и хора на Земята, които говорят не като извличат звука навън, а вдишвайки навътре и прочие. Оказва се в един момент, че във всички сфери се откриват общности и хора, които мислят точно обратното. Ако, разбира се, мислим за човечеството в неговата пълнота. Обикновено ние обаче не мислим за човечеството в неговата пълнота и го ограничаваме. Казваме хората, обаче си представяме част от хората. Тези хора, които признаваме всъщност вътре в себе си за истински хора. Живеем с една представа, която е илюзорна, но която ни кара да правим разни неща. Така че обикновено не се сещаме за тези, които извличат звука по съвсем различен начин от нас. Не се сещаме и примерно за диваците от Африка, които в един момент изследователите през 60-те години проверяват как биха реагирали на документални филми за Аушвиц. Попикавали се от смях. Попикавали се от смях, защото те не били виждали толкова слаби бели хора. Били свикнали белите да са дебели. Бели, дебели. Направих някаква игра на думи, без да искам. Класически каламбур. Не беше нарочно, но ние непрекъснато вкарваме каламбури в речта си. Може би това е питагорския момент. Аристотел е този, който в метафизиката казва, че красивото се базира на какво? Идеята за красотата. На, казва той, симетрия, някаква повторяемост, някакъв ред. И е бил убеден, че е така. Но в наши дни изобщо не е така и ние харесваме атонална музика и други подобни странни за хората преди нас неща. И все пак, експерименталната наука. Тете мястото, където трябва да се разпространяват идеи, които по някакъв начин са научни. Които се ползват с представите на съвременността за наука. А съвременността признава преди всичко за наука това, което е опряно на експериментите и опита. Много харесвах, когато преди няколко години преведоха два сборника на Джон Брокман. Единият е в какво вярваме, но не можем да го докажем, а другия се казва Любопитни умове. Книги, в които се твърдят от напредничеви учени, тези, които са водещи в своята наука, противоположни неща. Много е симпатично, например, в какво вярваме, но не можем да го докажем, да видим, че един физик твърди, че е убеден, че Вселената е безкрайна, но не може да го докаже, а след това един друг казва, че е абсолютно убеден, че има край, но също не може да го докаже. И двамата са естествено водачи на съответната физика в съответния университет. Е, представете си, в един от тия сборници има един, който се занимава с моята тема. Денис Дътън, който е автор на един много популярен сайт, който се казва aldaily.com. Може да се прочете малко като All Daily, но е с едно L.
Arts and Letters Daily, и в който той се опитва всекидневно да качва различни статии, спорещи по темата за красивото. Денис Дътън е убеден в този сборник, по-вярно не можем да го кажем, че все пак Дейвид Хюм е бил прав. Опира се главно на него. Е, споменава за ефемерността на произведенията, които днес ние всички харесваме, поп-културните произведения, но казва, макар че те не са глупави непременно, тези сапунени опери, трилърите, всичко, което ние харесваме и качваме в YouTube и отваряме там, обаче все пак то е ефемерно. Тоест, краткотрайно. Колкото и да е добро, произведението на поп-културата трае някъде между няколко дни и една година, да речем. Убедих се в това благодарение на дъщеря ми, която следи едно радио, тя е в пети клас, и казва, леле, това го слушахме и миналата седмица, е гати новия хит. Разбира се, новия хит не може да трае повече от една седмица, това е пълен абсурд. И все пак има творби, за които сме убедени, че са по-дълговечни. Кои да речем Шекспир, нали? Или Моцарт. Казваме си в наши дни, че те са определено опрени на някакви абсолютно стабилни ценности. Да не говорим, че всички тук присъстващи, поне сме българи, сме убедени, примерно, че Явров е такъв. Е, естествено, ако за момент си представим, че говорим с някого за Явров, някъде по света, какво трябва да направим? Трябва да преведем първо някакво произведение на Явров, да му го покажем и да кажем, какво мислиш? Пробайте. Пробайте, не вярвам да останете особено очаровани от заключението на който и да било чужденец за произведението на Явров. И все пак съществуват хора, които се опитват да го докажат това. Абе, има нещо все пак всеобщо за всички нас. Някаква обща представа за красивото. И един от тях е един Георг Фехнер, един от създателите на експерименталната психология, който в края на 19 век се занимава с изследването на много хора и това, кое оценяват за добро, красиво и прочее. Полека-лека това, което той прави, се развива и се стига до един друг Георги, Джордж Бирхоф, математик-американец, който през 1928 година дори измисля формула за красотата. Та формула не е толкова известна, колкото формулата на Айнщайн, въпреки че аз не съм сигурен, че и на Айнщайн можете да възпроизведете, въпреки че сте я виждали 1 000 000 пъти. Но тази формула, тя е изключително важна за естетиката, особено за тази естетика, която вярва в достигането на математически истини. Бирхоф казва, че всъщност идеята за това, кое е красиво, мярката за красота, е зависима от идеята за подреждане на нещо. Нещо е подредено и подчинено на правила и е обратно зависимо от сложността, съставността на нещото. Отколкото повече елементи състои нещо, толкова по-малко красиво е то, особено ако реда не се увеличава. Или с две думи, ако ние искаме нещо да го оценяваме като красиво, твърди Бирхоф, и то състои от повече и повече елементи, трябва да увеличаваме и правилата. В един момент това доста хваща Дикиш. Той направи други експерименти, по-конкретни. Например, тук виждате няколко вази, които или форми за вази, които той оценил по своята формула. И при някой се оказва 0,50, 0,37 или 0,10 отговора на формулата. Колко красиви са те. Според Бирхоф, това е идеалната ваза. Сигурен съм, че няма да съгласите с него. Не вярвам да се съгласите, но той е достигнал до извода, че това трябва да е идеална, една от идеалните вази, защото тя има само просто изключително ограничен брой изкривени линии, криви, три, за сметка на това еди какъв си ред. Бирхоф има последователи в областта на дори заниманията с литература. Единият от тях е немеца Макс Бензе, който през 50-те години развива така наречената информационна естетика.
Бензин е много популярен у нас, но той математиката не е чак толкова популярна наука. Той се занимава с формулата на Бирхоф, развива я, вкарва я в литературата, доказва, опровергава, осложнява. И знаете ли какво се получава в резултат на заниманията на Бензе? Ражда се едно цяло направление в съвременната поезия. Той вдъхновява едни хора, които създават така наречената конкретна поезия. То всъщност е много трудно да се преведе тази поезия на български конкретна поезия, но това е една математически базирана поезия, която аз лично много харесвам. Стихотворението е на Гомрингиро 69. Мислих да ви покажа много други подобни стихотворения. Предполагам, че няма да кажете, че са стихотворения, нали? Е, той за това го е нарекал констелация. Но истината е, че става дума за литературно произведение, в което има доста дълбок смисъл. Основният смисъл на едно произведение на изкуството през 20 век, казват много изследователи, историци, аз съм съгласен с тях, няма да проявя особено въображение, като се съглася, че първата работа на произведение на изкуството през 20 век е да каже, внимавай в картинката, т.е. бъди малко по-съсредоточен. Нещата не са толкова на повърхността и не е толкова лесно да разбереш за какво говорим. Доста хора не биха видели, че във всеки един ред има някаква разлика и не биха осъзнали, че всъщност това не е едно и също. Има, разбира се, и произведения, които доста по-сложно го показват този номер. Но, окей. Тук е, всеки от вас ще го види достатъчно ясно. Гомрингер е един от големите автори на конкретна поезия, посоката, в която аз ви съветвам да се насочите, ако се интересувате от литература. А вярвам, че поне малко се. Тая история с Лилиев. Не е много добре да я продължаваме, защото е част от литературната история. И все пак, отиваме към нашия човек и неговото стихотворение «Две хубави очи». Е, да. Това определено е творба, за която всеки от нас знае, че е шедьовър. Между другото, тя отговаря на идеята за шедьовър и на Бирхоф, до голяма степен. Ако погледнем колко от думите там се повтарят, колко всъщност думи има в тази творба, не съм броил, но не вярвайте, че съм много. Прилича ли ви на нещо, което днес сте видели? Уверявам ви, че да. Изключително много прилича на видеото, което видяхме като кандидатура за президент на Аржентина. Огледалната симетрия. Обаче там много се изкефихме, а тук мисля, че ако сме сериозни и честни, няма се изкефим. По много причини. Основната от които знаете ли каква е? Че там имаме огледална симетрия, но имаме и една игра със смисъла, който се преобръща и имаме актуално послание. Една игра с това, което в наши дни се казват, навсякъде по света сме усъмнени в казването на политиците. Това е всеобщо разпространено мнение. С какво ни занимава Яворов? Яворов ни е занимавал, т.е. не нас, а нашите предшественици, с едно разбиране за това, че между това, което ние преживяваме и някакъв невидим световен космически ред има абсолютна връзка и съответствие. Теорията за съответствията. Това стихотворение не е любовно. Въпреки, че се ползва като такова много често. В него става дума за това, че нещо между това, което на мен ми се случва и това, което е абсолютния ред на Вселената, да го наречем някаква теологическа представа, че връзката е явна. За съвремето на Яворов е било явно, дали са наричали символисти или не, все едно. Преди 100 години хората са били доста обсебени от идеята, идеалистическата идея, идеалистическа идея, да. Има и материалистически идеи, че има някакъв абсолютно невидим ред във Вселената. Всичките са били по някакъв начин религиозни, без да са изповядвали религиозно вероизповедание.
ще завърша с това, че стихотворението на Явро всъщност като форма е добре известно на древните китайци и на древните гърци. И до ден днешен не успях да намеря, за да ви покажа на слайд, едно вотивно стихотворение, посвещение върху чаша, което един грък от елинизма е написал, за да подари на някого. Е, не на кой да е, на някого, който обича. И на него той е написал стихотворение, в което става дума за силата на Ерос. Ерос, си го знаете, едно дебело момченце с лък и колчан стрели. И в стихотворението става дума за това, че никой не може да се спаси от него, че никой не може да го надбяга, защото той има крила. И че винаги може да те намери без да искаш. Е, това стихотворение под формата на разперени крила. Точно както и това на Явров, за което, айде ще върна за момент, нито един от вас няма да може да обясни защо това е формата му. Има някои обяснения, няма да ви ги кажа. Всеки случай доста ни е приятно да я видим. Струва ни се, че има нещо. Ако има нещо, което е всеобщо и което ни кара да се замислим непрекъснато, е дали има нещо всеобщо. Всички сме убедени, че красотата се базира на някаква дълбоко кодирана в човека концепция. Не ви разказах изобщо за гештал психологията и за нейните експерименти през 20 век, т.е. идеята, че все пак, поне във възприятието сме еднакви. Но това, което ни кара да вярваме в красивото и в шедьоврите и в крайна сметка в каноничните произведения, това е убедеността ни, че нещо там отзаде има. И то е общо. Във века на релативизма пак ни се ще да има такова нещо. И аз би казал, че съм убеден в една универсалия на човечеството. И тя е убедеността ни, че съществува нещо всеобщо. Е, тази убеденост е изключително хуманистична, нали? Стига да имаме пред всички хора. Нещо, което не ни се случва често. Даже бих казал, че голяма част от нас, хващам и себе си в това, обикновено считат за хора, не хората, които живеят заедно с тях. И хората, които познават. Например, що за хора ще са тези хора, които не говорят английски? Си казват много от хората, които не говорят много добре английски. Или, примерно, да речем, бих могъл доста да ви говоря, защото наистина занимавам с литература около това, как са конструирани от букви и думи различни литературни произведения, за да ви покажа колко математика има в цялата работа. Ма едва ли ще ме слушате, въпреки че сте убедени, че има нещо общо математически фундирано в тези шедьоври. Не, убеден съм, че шедьоврите са изцяло ситуативни, зависят от властта на някакво място. Ние в български език имаме един, в Нов български университет имаме в българистиката един списък с литературни произведения. В модата има друг списък с велики дизайнери, а в друг университет дизайнерите ще са други и писателите ще са други. Но финала. Това изобщо не е фатално. Изобщо не е фатално, защото някакъв ред има и на всяко едно място ние лъжим хората, че сме сигурните проводници на обективната истина. Благодаря.